Пред своя домакин Борисов подкрепи идеята за побратимяване на София и Шанхай, като отправи покана към Ян Сюн да посети страната ни, за да бъде финализирано споразумението. Шанхай е с население около 24 милиона души, а целта ни е да превърнем града в водещ икономически, финансов и търговски град, не само в Китай, но и в света, отбеляза китайският кмет. Според него, между двата града има много възможности за сътрудничество, както в сферата на търговията, така и на културата, науката и иновациите. Днес в Шанхай се проведе конференцията «Инвестирай в България. Разшири се в Европа», организирана от Българската агенция за инвестиции. Борисов е на посещение заедно с вицепремиера Томислав Дончев, шестима министри и народни представители от всички парламентарни групи.